Здравейте хора, аз съм Дino15 и това е нашия свят с мануал. И да, не направих един от на този свят, сега има подобрения. Първо почвам отгоре, направих климачета. Добре, така, че забърнем климата. От недара, света бъде. Така сега. Ако прави той така бе. Той. Така, тук намерихме те диаманта. Същората. Аз си очаквахме. Мисля да очаквам скоро и снимавам и се отворим така да. Слизам долу и очаквам да видим. Айде така да кажа, няма да тема. Да, подобрение имам на планата ти и малко ще се направим. Много ми интересува. Добре, текста ръката най-добре. Добре, започвам от махам текста. Гъл. Я се чуя, що се вижда. Гледайте, тренира приятно. Това те са моите ферми. Да за конете, за кравите, шугеркуница, за кокошките, за прасетите са моите. И прасета планавам. Нали, тук къщата, долу стаята за тези кукуси. Като не е порасна откуда. Айде бе. Една морска порасна. Обеща да дам. Дано ви хареса нашия свят с мануал. Ние сме го правили доста по-не. Не знам, що кифна. Да ми по-различна така. Не знам какво да прави, на какво да снимам, не знам, но какво да снимам. Надо подкрепиться. Ладно. Да. Сегодня играют и память. Повешу 2 ряда. Другие фирмы у нас созданы до 17 каналов. Это вот не да, тук беше едното место. За мен ми харесва най-високо и нататък. Кефма да правим
Серьезно ли нас? А это как попало? А так как он как-то образует? Как-то. Я шел за попринц. Попринц на память. А с вами дома не надо. Тут 300 альфа. Одно и 63, как 63, если там больше. Там 300 каир. 300 7. Маг, краб. А, ну, перелом. Что-то если. Дальше спасать. Около. Вот ты сейчас соберешь 2 стака. Сигурен съм, ще почвам, а почвам 2 стака. Ама като засееш там стака нещо. Ако тези градини да я стане. Тези градини колко време съм си играла да играя. Ама над, понеже говорих ландскап, почвам да направя. Стана много трудно. Но че аз като почвам това да играя, колко ми беше мръзно да играя. Абе стак. Или 20 сигурно там някъде. И 26. Около за нас. Прасетата да ги разминем само да ги то спеша пак много. А, да, тут надо как искаш. Как доста. А, окей, той започва. Я могу придумать. Значит, точку. Здесь вечерка светлана. Вся посада так.
Чакайте, паузирам. Добре, не е чак толкова. Ще имам време да ги продължа малко. Друго ще свършим това. Гледай пресетата. Се оказаха много, само да се тръпнат. Добре. 6 ниво. Мама, гърна. О, прасетата, то беше с моркови. И аз се започвам с това. Жълтото ще служи за кратко. О, трябва да намеря и овце. Ще намеря, ще направя. Друг епизод. 20 минути. Кой е? Сега да има поне 50 минути, добре. Ама само с прасетата да стигне да чака да стигне. Бягай, бягай, бягай! Юс! Кат. О, 6 ниво, 7, извършваме. Юшко, дайте некспо, 8. Айде, 9, дайте сето сега. 9 няма да има 10, добре. Сега изляза от това. Чакай да малко паузирам. И сега идвам да се цитирам. И тук сме хора. Сега отвъм да размножавам. Нали беше с житови? Ама какво беше? Какво беше? Те май с нищо не бяха. Нещо да се върха. Умрети, будки! Чакай, дали ще убия с кокошка сейца? Не. Значи трябва кравите. Кравете. Добре. Миналия път излязоха доста, както видях. 9 ниво и сега 10, ако не стана, ще се пукна. Да остана 10. 11, давай, 11 ниво, 11 стана. Може би 17, трябва. Че 12 приема, мама. Те са размножават. Добре, моля се. Добре, свършихме с нашите ниво. Не, добре, с нищо, само те се бъднаха. Добре, умре да се бъдва. Това са моите кончета. Мисля това да е за клипа, да му ви харесал. Да, разбях. Тук ми къщата всъщност след топ, че да е кабостана. Там е къщата. Долу. Ето с къщата. Да много ви хареса клипа. Аз съм Димно 15. Subscribe ме, лайк. Кликвайте, не хейтвайте, коментирайте и се забавлявайте. Чао!